Йо, йо, здрасти, манячета. Аз съм Геймформ. Продължаваме напред в приключението на Илой. Сега, тук като погледнем мапа, виждам, че ако тръгна насам, първото нещо, което е интересно, което ще стигна, е ето това. Тук има дори камп, който ще дойде и така при него. После ще мина тук през тези крокодили. Това са едни от машините, които нямаме още в машин каталога. Тук крокодили няма, не виждам. Хем ще ги видим какви са, много ли са страшни и опасни. Но сега като за начало тръгвам на там. Камп е сравнително близо на 100 крачки. Тук чувам прасенца, работи. Червените цветя са доста голяма рядкост. Което е малко притеснително. Май някакви нови чарджери. Аз такива не съм виждал. Не сме се били с такива чарджери. Но видим какви са тия манячета сега. Скривам се е тук. Тук ми светна сега някакъв квест, че трябва да се покатеря до върха на това място, само че първо искам да пробвам ето тези чарджери в каталога, поглеждам да видя какви са им слабостите. Отзаде имат един Elemental Carrion, който е пак Tier Fire, значи най-вероятно мога да го щупя и след това да го запаля с Fire стрела. Тялото им няма никакви слабости, така че другото място след това с Tier стрели ще се целим в рогата. Това е общо взето стратегията срещу тия. Не знам дали са корави много, сега ще разберем. Така, значи първо чупим. Аз направо го свалих. Добре. Значи, те са няма да са от най-силните. Единият урок е долу. Другия също. За малко да ме оцеля. Оп! Не знам дали го оцелих, по-скоро не. Този път се запали моето момче и сега ще има бум. Само че то бум нещо. Очаквах да се взриви повече. Как му мина между рогата? Мисля, че това беше с тия пичове. Казаха са меки. Мислех, че ще е по... Лошото беше, че Fire
контейнера, дето взривихме, не им направи почти нищо. Но едно Charger Heart взехме, първото ни. И сега мисля, че трябва да намерим начин да се качим на върха на тази планина. А това най-вероятно ще се случи по тази пътека. Търсим червени цветя през това време. Само че няма. А тук някъде има метално цвете, аз ще дойда да се погледам. Нещо не го виждам обаче. Много странно. Аз ли пропускам нещо? Или просто не е тука? Добре, няма да си губя повече време да го търся. Като го няма, няма го сега да направим. Така, а сега трябва да намеря начин да се покатеря на върха на тази планина. Тя сме ги били вече. Значи не мисля, че ще е чак толкова страшно присъствието им тук. Мисля, че ще мина без да ме видя. Оп, тук обаче има и още. И този вече ме вижда, така че го запуквам. А тези между другото се бият най-лесно с фаер стрели. Май се прецаках като дойдох тук. Определено се прецаках. Да. Рамбо стила малко не върви в такива затворени пространства. Мисля, че ще трябва да подходим малко по-търпеливо спрямо тия пичове.
Дигни си малко главата. Е, добре не. Просто са супер много. Аз не мога да насмогна да... Нищо не се получава така нещата, както си ги мисля аз. Ще пробваме с Old Fashioned Way. Че ги бием по слабостите. Да видим дали така ще ни се получи една идея по-добре. Добре, те удрят много кора от тези война. Е, добре да е. Ти е крайно време да умреш вече. Не, не, не става така. Добре, как? Как се убиват три птички? На такова малко затворено място, направо ме пръскат от бой. Трябва да ги бия едно по едно, това е от ясно по-ясно.
трябва да си избера една, да я запукам и да я убия. Тази една ще ето тази. Вау! А, умри де! Добре. Те птички явно са безсмъртни. Мисля, че това им беше. Доста зорно. Сте ми на договор. I'll paint the mark while the spirits of the Glintocks linger. There'll be more where they came from. Yes. There will always be more machines. Their spirits find new bodies, but we only last as long as memory. That's why I must leave this story. A monument to our vanished shamans. To the wisdom the Karja bled from us. The machine oil in the paint will preserve it. Preserve their memory against all that was cut away. You have my thanks, Hunter. Ето това е. Кое е такова, току-що минахме? Една част от него всъщност, не целия. Добре, не прибиха тия врабчета. Да, ето защо взимаме толкова много болка, защото играем играта на Very Hard. А аз се чудя какво по дяволите се случва.
А пък аз, за да пробвам дификълта, си направих нов сейф, в който да видя. Колко по-трудно е на Very Hard. И просто играта е останала на Very Hard сетинги. Не, че няма да изиграем на Very Hard, ама както виждате, ни се налага да поумираме тук-таме. За да... минем един обикновен сайт квест. Затова предпочитам да играя играта на нормал, за да се фокусираме повече върху историята и като цяло върху атмосферата на самата игра, пред това да изпитваме някакви, кой знае какви чаленджи в момента. Иначе, всъщност е тук наблизко имам още една част от този квест. Най-вероятно тук ще има други динозаври за машини и динозаври за убиване. Защо? Ето сега, примерно на нормал, ми пълни доста, упс, доста повече хилинг пауча, докато на хард и на вери хард това е доста по-малка част от... Упс. Здрасти. Ето ги и тези големите крокодили, за които стана въпрос. Фърнаме един бърз поглед. Взех цвете от Марк 3 в момента. За да им проучим слабостите, имат Fire Weakness. Имат нещо, което ако го взривим, първо трябва да му счупим бронята и после да го взривим, ще направи демидж на всички. И тук отдолу на гушата имат Freeze Attack, което ако го счупим, ще му дисейбълним фриз атаката и той има всякаква вулнерабилитета, не към конкретен елемент, така че добре, не беше нужно да падам във водата. Искам просто да заходя някак си така по-отстрани. Ето го и въпросното нещо. Не знам, ще се опитам направо да го оцеля с такава стрела, да видим дали ще успея да го запаля. Да. Бум, бум. Добре. Но понеже знам, видях, че имат... Нека си полесна, нали? На нормал. From our cages during the liberation. I tore through this clearing, thinking my friend was behind me. I kept running, but here she remains.
thank you for making it safe for me to return. I don't want to rush you, but it won't stay safe for long. I understand. I've done this before in waking dreams. In the pool, I'll find the bracelet of seeds she dropped when she fell. The seeds will be split, escaped, grown wild. She's passing from my memory into the jungles. I'll tell her it was I who died here and became a stranger in our own land, and she who still lives in every time of planting, of rains, harvests. Oh. What is it? There. Her bracelet. And I thought she was behind me. But there's only my reflection. Do you need to be alone? For the first time, I am. Така, за този квест остана още едно единствено място, където трябва да отидем. И това е... Ето... Тук. И понеже вече вкарахме в дневника и това... Това не знам от кой квест точно е част. Портна тук да направя на сейфче. Тихичко приближаваме за този пич. Влязахме в територията на Swap Mall. Само че аз искам да минем тук и да отидем до този шрайнец, да го минем вече този квест. Все пак Смаунт няма да е чак толкова бавно. Не го очаквах. Лошото е, че останахме без маунт. Аз всъщност щеше да е добре да го убия. Между другото, нещото на Вери Харт е, че първо лъка не стреля, почти никога не стреля точно.
трябва в някаква перфектна ситуация да си клекнал, да седиш, да се прицелиш, да опънеш до край, нали, чак тогава вече мога да направиш точен шот. И другото нещо е, че абсолютно прецизно трябва да оцелиш мястото, където се прицелил, за да направиш това, което искаш, примерно, да оцелиш това, което искаш. Докато на нормал някак се доста по-голям е радиуса на мястото, където трябва да попадне стрелата, за да направи демидж на конкретния елемент, който искаш да оцелиш. Много, много по-лесно се случват нещата в това отношение. Иначе всичко друго горе-долу, както видяхте, правят също така и много повече демидж. Доста по-често се използват спешъл атаките, като цяло много по-трудно е. Вече става изключително определените динозаври. Машини. Не знам защо не викам динозаври, просто така не остана някакво. Роботи. Ето тук някъде трябва да е шрайна, до който трябва да дойдем. И трябва да говорим с ето този младеж. Dried up old prune in the robe, see? But what does an Osirom want with a Karja shrine anyway? It reminds me of someone. Gone 2 years now. But what does a girl like you know of loss? Try me. I had a lover. Worked on monuments to their bastard king. Then he gave them a show in their sun ring for good measure. Karja gave me back his broken bones, but what use are they? They won't build again. They won't make me smile. And seeing a statue of the Mad Sun King will? I need to see his work again. The marks his hands carved. The set of the metals they hammered. That's the soul of him. But that shriveled up old priest won't let me near it. I'll see what I can do. Every time I go near the statue, he shouts at me. Osirom slaves built that thing. We deserve to have a look. Turn away, child. The abiding Jahaman wishes to be alone in his retreat. If you want to be alone, go someplace else. Others want to pray here. Defile it, you mean? Yet another debasement of what was once pure. Truly, our tribe has lost the light. Our king is false, our temple is corrupt, and our soldiers weak. The sun hastens across the sky for shame. So the Karja have become impure? What does that even mean? Is Meridian not meant for those who built it, who made it great? It was pure before Outlander squatters took it over. You mean Meridian was pure when the Outsiders were in cages or dying in your arena? The sun is pure, child. It is not our place to question its divine will, only to act upon it. I thought Avad taking the throne was the sun's will. The boy dishonored his father. Dishonored us all. To kill a sun king. What shadow, what twilight time he brought upon us. And how many more would the mad sun king have killed if Avad hadn't stopped him? The sun called for blood. There was no choice but to obey. You called the temple corrupt, but aren't you one of its priests? They call themselves sun priests, but they have no authority. Youths and sycophants all. Yet those who gave their whole lives to the sun's service are shamed and ignored. So that's what this is. A tantrum? A cry for attention?
You know nothing of our rights, and yet you dare to insult me. Why do you think your army is weak? Because you're not at war with everyone? A Karja throne relying on forged dirt mercenaries? Preposterous! The so-called liberation was nothing but a purge. Our most blessed warriors, chased out of the city, exiled to Sunfall and the Forbidden West. Our tribe is torn. The ones who walked in light now go by shadow. And yet everyone but you seems happy they're gone. Този някакъв фанатик, такъв, който милее за дните, когато стария крал е бил жив. I am here by the will of the sun. You don't believe in the throne, the priesthood, the army, or the city, so I guess you have no authority here. I have the authority of the sun. Then call it for help. No one else will listen. There'll be a reckoning. You'll back away from it. Но накрая ги пуснаха хората да дойдат тук и да се помолят. He gave them the best work he'd ever do. And look at it now. They defaced it because they hated what it stood for. They defaced a thing slaves like him lived and died for. Slaves they've already forgotten. Short-sighted bastards, the lot. If they thought their son set off this bridge, they'd jump after it. I thank you for honoring my wish. I hope you can find peace. I wouldn't know what to do with it, any more than the Karja do. Сега просто трябва да се върнем при монаха в града. Изпълнихме го този квест. Само че за сега нямам намерение да го правя. Нещо, което искам да направя, е да се тракна мейн квеста. И да се опитам... Уф, той още не е далече. Всъщност ще сливам сега, ще приключа серийката и в следващия епизод вече наистина ще отида да се мина мейн квеста, защото става вече прекалено от квест за 12 левел да го минавам 24. Хората на този левел особено превъртат играта. Така че сейвам сега. Вие не забравяйте да лайквате, ако ви харесват клипчетата, да субскрайбвате към каналчето. То е направено за кеф, ако се забавлявате, ако ви е готино и ако искате да гледате още серийки на играта, както и на други игри, които ще играя. Субскрайбвайте, коментирайте всякакви неща, които кажете за развитието на канала и за това, какво искате да гледате. Би било интересно да ви прочета и да го науча. Така че... Знаете какво да правите. От мен за сега толкова. Всем следващия епизод. Давай!